който зася, той получи 200 кг слънчоглед, на гектар 200 кг. Голяма част от полетата в южната част на Одеска област днес изглеждат по този зловещ начин. Природата нанеси тежък удар и остави аграриите без реколта. Какви са реалните загуби? Какви стъпки ще предприемат земеделците и дали ще намерят сили и вдъхновение до година отново да засяват земята? За това ще споделят аграриите на село Василивка. В началото на септември слънчогледът би трябвало все още да е зелен и да набира сила. Но тази година в Болградски район той отдавна е изсъхнал, а земеделците вече са изорали полетата, на места дори без да прибират реколтата. Дори и това поле, едно от най-плодородните, няма да донесе печалба. Вложените средства ще нахвърлят приходите. Същата е ситуацията и при царевицата. Царевица, те още не го обират, но там се вижда, че ще стигне на 10 пилета, повече няма да има. У нас по тези полета, дето бяха запланирани по тази царевица, то всяко населен пункт там по-разному му казват. Едни има мули, другите папур, четвърти пашой, кукурудза на украински език. Всичкото засято по технологията. Сосени, спашка, минерални добрива, засято с гибриди. Остана съде да повали и да обереш урожая. Но, к съжаление, то не вали. 3 месеца няма и капка дъжд. И капчица. Такова не е запомнил никой и аз в том числе. Аз съм преживял вече 67 години, такова не помня. Беше времена, обираем и по 8 тона и 300, по 8-600. Камбайната влее, даже до края не може да излее, бункера пълен. Пък сега не знаеш го напълнене, додето обере всички. Очакваната реколта тук трябваше да бъде около 200 тона, а в действителност ще се получат едва 200 килограма. Аренда. Земята работим 4200 гектара. Основни култури у нас пшеница, ячмик, рапс, горох. 3 години стана не сеем, не царевица, не слънчоглед, защото дъжд няма. Ние гледаме, че последните години какви са засухи, ние не рискуваме да го сеем. Ние сеем само зимни култури. Който да можем да полеем, който имаме до май месец, максимум до юни. Та година не урожай, но та година зерновите даде урожай. От първом беше делото оплашено, замръзки, ниска температура, тоже нямаше осадки, но се получи тъй, че пшеница, ячмень, рапс, горох даде урожай. Затова опитните аграрии все по-често избягват да сеят пролетни култури. Но тази година проблеми може да има и с зимните посеви. Сега е време за засяване, а след сухото лято почвата е изтощена, суха и напукана. Ние не виждаме цяло лято дъжд и ние сейчас от 1 до 5 сентябри трябва репцата да вземем да сеем. Ние не можем да сеем, защото сухо. 15 сентябри трябва да почваме да начиваме пшеницата. Тоже сухо как ще бъде. Но и най-последната остава култура, това е ячмик. До 10 октября трябва да бъдеш отсят. И зимова има грах такъв горох, т.е. може да го сееш до края на декабрь и февруари. Ама ще има ли дъжд, тоже никой не знае. Южната част на Одеска област отдавна е определена като зона на рисково земеделие. Затова най-далновидните стопани инвестират в напоителни системи. Георги Калоянов използва такива още от 2020 година и продължава да увеличава техния брой. Ние почнем да ги развиваме тази растителна система в 20-та година. 20-та година няма изобщо реколта. Ние обравим по 300 по 400 кг, колкото сеем и толкова събраем. И тогава нас събуди това нещо да правим. Ние направим за една година до 1000 гектара поливна земя. И сейчас веки тази година още 250. У нас година, сейчас у нас събра
до 1450, още има работа. Но и тази мярка не е сигурна гаранция за добра реколта. Напоителните системи трябва да черпят вода от някъде. А днес в езерото Катлабук водата е солена, а към другите езера в региона Китай и Ялпук няма действащи водопроводи. Ние уже проведем горе от 10 км труба, своя труба, дето купуваме, свои сили. Но помощ ние от государството не виждаме нищо. Абсолютно. Даже удав в озерото, днеска ние уже стигнем и до Киев, ти слушат, но не чуват. И до вода недавно тук се обещават, все това, ама в озерото включая да качаят, ама управлението не получава пари. Всички ще останат без вода. Караш към България, минуваш Румъния. Румъния закачани озер, но хората качаят тогава, като няма изпарение. Го качаят или есента, или пролета рано. Нашите чакат да се дигне Дуная и течки да открият шлюзите, да напълнят това. А пък той не се дигна тази година. Той се дигна на няколко дена, той малко напълни. Уровня на панна на такъв уровень, че там остана 50 сантима вода. А пък долу 1 метра минерали, дето сейчас солта, вчера сдаваем на анализ, 2,2. Това запретено да поливаш. 1 грам сол на 1 литър вода, това се става терпимо. Но у нас веки 2,2. Ние ще полием земята, тя ще стане сол, ще го засолим, ние няма въобще да можем да спълзваме с тази земя. То ще изгори всичкото. Или трябва да внасяш там органика, трябва да внасяш гипс, по-ефтино да закачаят вода. Но ти се фърля сега. У нас има озеро Китай, Ялпук, това най-голямо озеро в Европата. Но то, там минерализация на водата по-малка, 1,1, там още може да поливат. У нас в Катлабука уже не може да поливаш. И зато и никой не се обръща с лицето. Това е нещо забросено тук в Бесарабията. Ако няма ти да се обърнат с лицето и да търсят да напълняват, това просто тук може да стане една пустиня, която беше. А по това на минуточко, дето си ще бъдат бросени над 120 хиляди гектара земя в Болградския район. Ами Измайлска и прочее. Това хиляди гектари. Така земеделците остават сами срещу проблемите си. Но всъщност това не са само техни трудности. Това са и проблеми на собствениците на земята, т.е. на хората. А човешките проблеми, както знаем, би трябвало да бъдат проблем и на държавата. Защото когато едно село губи реколтата си, това не е просто лична трагедия на стопаните. Това е удар по икономиката на целия регион. И плащаме. Государството има доход от нас. Ние и за водата плащаме налоги. Плащаме, като вырастим любая култура, то и от нея заплащаме налоги. А ти сега направя по-друго. Той не му трябва като ти вырасти. Той взима от нормативна денежна оценка на земята стойността, се взима определенный процент, една фиксирована плата и все. И той няма резон да ти помага, той няма интерес. Напоителните системи, новите технологии и адаптирането към климатичните промени не могат да бъдат само лична инвестиция. Те изискват национална стратегия, която да гарантира, че трудът на земеделица няма да зависи единствено от капризите на времето.